И здравейте хора, аз съм Торнисаски и днес ще снимам на Hearthstone. Тази игра е нова за мен. Надявам се да не е много трудна. Само знам, че се играе с карти. Друго не знам нищо. Сега първоначално ще ни обучава. Ако нещо пропускам в играта, коментирайте и ми покажете, защото наистина на тази игра за пръв път я играя. О, не мога ли да ги скипвам тези? Ха. Много смешно. О! Надявам се да си превеждате. Лаугер. Седна. И сега какво? Какво се прави, бе? Леле. Аре, какво трябва да направя? И сега как да нападна някой? Вау, странно. То само с вълци ли ще ме напада или това хиени ли са, не знам, май да. Хиени. Че като ги гледам само се смеят. Така. Той ще се вземе с тази, а пак то спи сериозно. Стига сте спали, бе, хора. Чудовища, няма значение. Five attack. Слагаме пак тази карта. Направим с тази някаква хиена тук. И аз умрях, но и тя умря. Играта като цяло е забавна. Вау, по-полека. И каква хубава карта. Надявам се да се чувам добре или звуците да не са много силни, защото си нямам никаква представа в момента. Аре, едно хиле. Гном такъв. И ние победихме. Виктори. Нови карти. Аре, той да го размажем и мисля да свършим клипа. А това моята батерия ли е или тази в играта? Нямам си идея. Fireball. Той е лут, учен ли е, какъв е, не знам. Мисля първо... Добре. Гледа го такова.
То това тук, синьото му е мана. И това е колко мана ми трябва. Айде, ще залагаш ли карта? Еми. Стоп атаки. Да, ето, бил съм прав. You're used mana. Гадна атака. Ами, ето ще видя. Да. Пусна ми някаква магия, но не разбрах каква. Аре, залагай карта, стига си ме пребивал. И той си пусна тази магия и пак не знам какво прави. Но по-нататък може би ще разберем. Ще си пусна този и крокодила. Да, крокодила. И аз стига сега двамата реши спът. Забравих да натисна Enter. Я стига фарма. Тая атака я обичам само когато е от мен. Набихме му шамарите на боя. Как ще пусна троля и кафе, не знам кафе и аз. И ще пусна и динозавра и... Стига с тези фаербалки, бе. Yes. Сега ще покажа кого ще пусна. И умря. Добре, хора, мисля това да е за клипа. Ако съм правил нещо грешно, пишете в коментарите и ми казвайте. И довиждане от мен.